Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Ванко 970. Това е изумителен сервер, ще сложа IP-то долу при коментарите. Ще ви опиша всичко какво има, ще ви разведа от изпална. То сред спална няма много неща, нали както виждате. Няма много неща. И наскоро строяха някакви тук неща. На този сервер може да открие от Gummy Tracker, той е Warp Shop. Много готино, симетрично са го направили, махат за храна. Ооо, къде се ги сложа? Ей! Ето както виждате тези неща, не ми ги далха. Аз като някой бързам къде да отида, къде да спря хоме, ма те ме избутаха с някакви неща и... Кой да се справи? Още строят на нещо ново, обаче... Не става. Тук не знам какво ще има. Да ви кажа, няма китове. Ларп, имам тъпи ларпове, не. Warp Enchanted Rat XP, Gel също, което и Язовир, да, Язовир, омага. Шоп, не мога да говоря, Шоп и стрелбище, уау. Та... Не знам как ще му открият, аз ще напиша как да му открият, нали, там такива неща. И тъй. Аз ще бегам да си строя къща като някакъв от човек. Но тук има бая фри неща. Обаче то като сте спални ще дава айрон неща. И някой ми метна по изхабена Diamond Helmet. Ето тук си взимаш дърво, нали, по стакове. Тук камък ли беше? Супер камък. Тук хляб. Тук ябълки. Тук хелмет. Чест. Легинс. Панталон. Тук легинс. Айрон меч за PvP. Тук има лък. Тук има стрели. И тук има торчове. 4 стака. 5. Та... Те тук са много добри хората. Ей, омага. Изтървах с 1000. Пак как това може да се взема? Аз ще снимам с един мой приятел по-късно. Та... Така. Ако искате да продължа да снимам, това е... как да го кажам, Minecraft PvP Ultra Survival сезон 1, епизод 1. Дано да ви хареса. Не знам точно дали ще ви хареса. Друго... Не знам какво да кажа. Готини, иначе спална всичко. What the fuck? Къде не го биха, обаче нощ, така че ще помоля за ден. Аз като винаги като моля да го прави ден. После ден. Някой даде, някой не, някой да. По-интересно ме да снимам с приятели. Така е скучно. Да си сам. Ще успея ли този джъп? Добре, продължавам напред. И иначе ако ма килнат сега, то диамантините неща аз няма да мога да си ги взема. Ама имам дъма с кое да го върна. Изкара на приятел ми, че аз ги намерих. Искам да се подудя от тят. То на спална майче имаше скайпове.
Не знам, ще ги сложа онарите там, скайповете, че да влинга там, да играем. Иначе тук има един онер или админ или VIP или там каквото и да е, има глава на... Ще беше сложил глава на паяк. На тук само да убиеш някой или зомби или писал, там прасе, крава, ти дават. О мага, трябва да ям и трябва да бегам. И ако някой познавате някакви англичани, такива неща, аз ще правя видеоклипове и на английски, защото аз до някъде, не до някъде, аз съм експерт по английски. Времето да ми изчете. Значи, ако Gizi Fortingaza или Oh My God или Skydus Minecraft или Deadlocks или Sandy или там всички от Team Crafted или други известни личности, искам да видят да можем да играем заедно, такива неща, простички. Но едва ли те ще гледат такива клипове като мен, де аз ги правя прости. Аз искам да снимам с някой друг. Между другото, това е много готин скин от моя страна. Де го един приятел. Задната му част на Wither, много готина. Ето предната, много готино. Готин. Аз обичам и ти да бягам, защото да не знам. Да знам кой му следи. Омага. Този сервер е много готин, въпреки че има някои недостатъци. Добре, много недостатъци. Опа. Тук не е трябвало, тук да минавам. То ако иска Уидъра да се бисмери, той е от моята страна. той ще е при мен. Защото аз имам Уидър на гърба. Това му е средната глава. Няма да е лявата или дясната. Не, по-скоро ще е дясната, защото аз съм десенчар. Ако искате да продължа да снимам на старите ми поредици, майка ти дай ба. Шиба, майка ти шиба. Какво правим сега? Да, да не е ресното. Боже мой, не е ресното. Защото чувам зомбита. О, айран, мани ми трябва, защото имам даймонд. What a shit! Настръхнах. Чакай, сега тук ще ме изядат. Трябва да закупаем тази дъпка, бягай. Защото тук... Да, едно мини зомби. Щеш да ме нападни. Майка ти. Не знам хора, аз ще казвам толкова много майка ти, но просто не мога да задържа, когато съм нервен. Или нещо ми става. Да! Спейс бътъна ми засечи. Най-накрая. И... Това мисля, че ще може да го продължа още малко. Само да си го оправя там, да знае как да се стопира клипа. Да го слагам на пауза, защото... Нещо не мога да се правя, защото ако искам да го стопирам, аз без да... Уау. Неп. Значи тук не е ресното. Или е ресното? Не е ресното. Мисля, той иде от мен. Ще го продължа само още 10-15 минутки, за да ви стане малко кеф, нали. Аз ли, че мога да снимам пак. Ако искате, де. Ще го кача. Аз качих последните 6 епизода на PvP Survival сезон 1. Епизод 1, 3, 4, 5 и 6. Епизод 2 не можах да го кача, защото имах проблем.
Или можах да го кача. Не знам защо, пък всички други можаха. О, леле, майко. Шет. Иначе тук обаче не го променят времето явно. И аз трябва хардкор, парткор. Оле, олеле, олеле. Ще накарам мой дърва да го убие. Та, ако искате да ме гледате как правя модове, паркор мапс. Аз също съм много добър билдер, ако искате да джойна в сервера ви, да строя такива неща, каквито искате. Плагини, такива неща, да ви качвам модове за Pixelmon ли, или нещо там. И верно да ви е харесал, постоянно го повтарям. И последните епизоди само пишам дали да ви е харесал, дали ви е харесал, защото имам работа и не мога да пиша повече от много малко, защото така се уча как да си инсталираме нещо. Защото не може да се инсталира както трябва. Хиляди души са ми помагали. Ама не са ми, нали, не са успявали. Мрази живота си. Не че толкова сма. Ако искате да играем в различни сервери, дайте си скайповете да ви прати покана, защото моят скайп Ванко 970 беше гриф, не грифната. Хакнат, не мога да се влизам в него. Много гадно. Фейсбука ми Ванко 970 ми го хакнаха. Иначе нови ми фейс ID Mondo на 1990. Там. Пришла съм Ванко Кръмов. Влизам си от Фейсбука ми, браче. И ако, например, Дъплей и Кридео 1 гледа този клип, моля ви се, дайте си скайповете да снимам заедно, хора. Защото аз съм ви голям почитател, аз на всички съм почитател, които гледам. Дори да имат един клип или два, ох майко, да снимаме, така обожавам. Просто обожавам да снимам. Но както виждате, да баял до каквато с резиденция. Доста ми лаги. Не знам, защото те да не е заради лаптопа ми или нещо. Интернета може да е нещо. Аз скоро ще го поставям на ремонт или там нещо. И ще питам нашите дали могат да ми вземат премиум акаунт. Ако се чуете колко струва един премиум акаунт, 60-70 лева струва един премиум акаунт. Ама ако искаш да ще купиш два премиум акаунта, че струва 140, 130, предполагам. Някой го кикнаха. Аз не знам моята къща къде да направя. Под земя или навънка. И кажете, хора, и смятам да иде от мен. Аз бях Ванко 970 и дано да се доволни.